Дами и господа, днес искам да поговорим за ябълковия оцет. Аз произвеждам ябълков оцет в продължение поне на 10 години професионално и затова днес исках да направя това видео, за да ви запознае с ползите от ябълковия оцет. Ябълките, които аз отглеждам тук в Родопите на 1000 метра надморска височина, са поне на 100-150 години, на които дори не им знам и сорт. Моите ябълки не ги пръскам с абсолютно нищо. Моите ябълки в края на сезона ги събирам, измивам и от тях правя този ябълков оцет. Към този оцет няма добавено никаква химия, не се използва абсолютно. Всичко се прави по древен начин и затова е толкова популярен. Има много клиенти. Искам да кажа няколко неща за ползите от ябълковия оцет. Ябълковия оцет е повече като лекарство, който аз произвеждам, е повече като лекарство, отколкото подправка. Ползите от ябълковия оцет са огромни и бих казал само някои от тях, но едни от най-важните са, че сваля захарта в кръвната захар. Много диабетици са мои клиенти и редовни клиенти, които казват, че ябълковия оцет взет вечер с малко вода, сутрин, когато измерват кръвната си захар, кръвната захар се намалява поне 3-4 пункта. Освен това е много полезен за хора с наднормено тегло, хора с висок холестерол, хора с болки в ставите, пълени с ензими, които спомагат за храносмилането и много други ползи, които ние дори не знаем. Освен това е една идеална подправка и е много добър допълнител към всички салати и супи, които ние взимаме. Смесено с зехтин в салати е една прекрасна добавка към вашето меню. Искам да кажа, че местото тук, където ги отглеждам, в средата на Родопите, е екологично много чисто, наоколо няма никаква индустрия, тук няма никакви замърсители, така че ябълките, от които правя оцета, са много чисти и много потентни. Исках да ви запозная с това. Моля ви, във Фейсбук имам група, която се нарича Ябълков оцет. Ако някой желая да ме намери, аз съм там. Пишете ми. На драго сърце бих ви дал повече информация. Благодаря ви и приятен ден!